Ще ви отведа в приказна долина, дълбоко в сърцето на стара планина. Река, от която тече бистра вода и животни пасат на воля по безкрайните поляни. Там сред дървета се е сгушила дървена каштурка с езеро. Един проект за мечтаната вила, в който съм се постарал да не нарушавам природните закони и дадености и да има баланс между хората и дивите животни. От тук ще стартира моята разходка, където ще ви представя един интересен проект, който създава години наред, с помощта и на баща ми, разбира се. А това е къщата на нашите съседи в това диво място. Е много важно да имате съсед, на който може да имате доверие, да разчитате на помощ. Защото в момента тръгвам. От тук започва първото мостче, което изградих, за да може да си стигне до местото. И сега вървим по една горска пътечка. Дивото зове. Един ден в дивото. Тук обикновено минават крави да пасат, защото е мочурливо, но в момента ги няма, защото хората си пазят поляните. А това е второто мостче и една рекичка, която изградихме с един приятел, за да се оттичат от езерата водата и която води към реката. В момента навлизаме в същината. От тук се откриват двете дървени къщички, обградени от дървета. Едната отгоре съм създал зелен покрив с билки и диво растящи растения от поляните. Това е първото езеро, което изградих. То е малко и вътре съм завъдил няколко японски шаранчета и кленчета има. Когато се захванах с това ранчо, целта ми беше максимално малко да съсипеме природата. Напротив, дори обогатихме. Около 30 на дървета сме засадили. Върху покривите има поляни. Има и кантарьон. Ето го кантарьончето. Повече бурен, защото не го поддържам. Но са останали и билки. Това е върху покрива. Това е третото мостче. Тук натам е шлюза от голямото езеро. Миналата година преживя огромно наводнение и издържа. Издържа на напана на водата, на стихията.
Това е поляната над езерото. Някъде е избила реката. Тук е една пейка за едно кътче за релакс. А това е нашето и ето една друга гледна точка от езерото и къщурките. Into the wild. Добре дошли в зоната на дивото. Мощчето е полегнало. Тук с една бригада ще правим спасителна операция. Не може. Трябва да се пробия с бурги, иначе е смърт. И двутонния мост се предаде на бурята. Някакъв ураган е имало. И сега трябва да му правим някаква магия, да го вдигаме. Правим тук укрепителни съоръжения на инженерната мисъл, на коловия мост. Знаеш ли, Валя, можеш ли в една дума да направиш две грешки правописни и после стопа една мост? Коловия мост не издържа психически. Давай. Много сме далеч. Давай, ето е. Още по-близко трябва. Ей, ще го бутиш от другата страна. Аз умишлено го държа да е наклон към нас. Добре, като падне върху моста, ще го виждам, бе. Дай тук. Спокойно. Прекалено близко го спокойно. Ще го поднесем. Не може да печиче, добре, бе. Добре, бе. Момент да вземем подпирачката. Пука. Ще го изправим малко. Ще пука като кюмбе. Тига си се лигавил, тук да спава, укрепи хубаво мост. Не знам, от тази страна ще трябва. Няма никакво значение. Добре. Оп, стига. Ще се криви. Я? Давай. Чакай, искаме да гледаме бавно. Знаете ли какво? Всичко отива надясно. Къде? Я, дръпни малко, всичко отива на дясната страна. Я? Давай. Отива надясно. Стоп. Спирай. Чичо Коло! Айде, бе! Айде да се отбелязваме вече! Ето тук сега вървиме по
16-метровия мост. 15! И половина, който изградихме с моя приятел Колю. И върху езерото. Така, отгоре. В момента е малко блато, но тук ще плуват риби, всякакви. И в момента се вървим по моста. Малкото блатце ще се превърне в едно красиво езеро. Трябва само да го изчистя. Малко повече енергия и ентусиазъм. И вече може да се върви. Първият мост ни падна в езерото, почупи се, но това ни даде повече кураж да го направим по-качествен и по-здрав. И ето го езерото. Тръстики, в момента има и жаби. Финал на деня, мостът е готов, доволни сме. Мостът не падна втори път и продължаваме напред с проекта. С този мост имахме невероятни драми, приключения, емоции. 3 пъти се чупи, пада, правяхме го, вдигахме го. Големи чудеса от храброст. С помощта на приятели се случват нещата. Посадих най-различни дървета. Около 20-30 дървета брези, поломния, чинар, канадски клен, японски клен, храсти, за да се облагороди, се превърне в тази силна природа. Където тук съм виждал черен щъркел, чапли, патици. Това означава, че е полезно и за животните, освен за нас. Едно малко кътче от природата, цветя предимно. Малко думи за моста. Това за мен е невероятно постижение и упоритост, което имахме с Колю, мой приятел близък. Около 16 метра е дължината му. Няма подпорни греди. Умишлено това исках. Да е абсолютно само на 2 точки хванат, въпреки дължината. В него сме инсталирали около 500 винта, някои от които доста дълги, около 50 планки. Това е едно друго мое любимо кътче от проекта. Малко кейдж импровизирано и една коруба планктон, който още не съм се обърнал. Върви. Ако се гребе, върви. И това е стената, шлюза. Тук дълбочината е около 1 метър. И пъстървите някъде са на дъното. В момента не се виждат. И това е част от проекта. Една селска ограда плетена. Това е последният ми проект, каменната стена. Вече сме на залезно време. Това е импровизираната
спорт, което води към една много чиста балканска река, която идва от връх Мургаш. Тук се крием от жегите, който е страшен мор. Тук е хладно и успяваме да оцеляваме някакси. Този заслон е интересно кътче, който отново съм заложил на зеления покрив. Отгоре си е трева, храсти и растения. Но е интересен, баща ми го изгради с криви дървета. И е приятно място през топлите дни. Тук определено е студено, като в пещера. Ще ви направя клипче. Васко. Това е много специален момент. Да. Е на Васко тук ранчето. Да видите. Бай ми ли ще пуска пастърва. Това е любовта, какво не направи, бат. Това е на другия край на България. Ай, че размати, пускай. И аз това гледам, няма как. Айде, Миляне. Пускай рибата. Те са шок още. Те са ситнички, бе, бат. Отваряме надолу. 7 грама си. Пусна. Доволен, гледай сега, идеята ми е... Ти ще те лека фураж да вземеш.
Покрай брега има билки всякакви, диви малини, по-натам кантарион, някакви други цветяли лави. Отиваме да берем малинки. Диви малини са обрасли навсякъде по край брега. Явно добре им въздейства езерото. Навсякъде са. Просто е рай. И са супер ароматни. Горски плодове. Обрахме малините и пътешестваме към Коловия мост.